Нека да си отворим на Матей 6 глава. And this time we'll read from verses 16 to 18. И ще четем от 16 до 18 стих. А когато постите, не бъдете унили като лицемерите, защото те помрачават лицата си, за да ги виждат човеците, че постят. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато постиш, помажи главата си, умий лицето си, за да не те виждат човеците, че постиш. Но Отец ти, който е в тайно, и Отец ти, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Now Jesus starts these words the same way he started the previous section. Исус започва този пасаж със същите думи, с които и предишното. The previous section he said, when you pray. В предишната част той каза, когато се молите. Now he says, when you fast. А тук казва, когато постите. So just as much that Jesus expects you to pray, he also expects you to fast. Колкото той очаква от нас да се молим, толкова очаква и да постим. So fasting is an obligation. Поста е задължение. However, in the Bible there is no obligation to fast for more than one day. Но в Библията никъде не е указано да постим повече от един ден. You do find people in the Bible who did fast for more than one day. Ще откриете обаче, че в Библията има хора, които са постили за по-дълго време от един ден. When Moses was literally on the mountain, literally with God. Когато Моисей беше буквално на планината, буквално с Бога, then he fasted 40 days and 40 nights. Там той постеше 40 дни и 40 нощи. But that was not spiritually with God. That was physically with God. Но той не беше в духа с Господа. Той физически беше с Бога. When the king was going to kill all the people of God, Esther fasted for 3 days and 3 nights. Когато Вавилонският цар щеше да убие всички Божии хора, Естир пости 3 дни и 3 нощи. So if the government is going to kill all the believers in this country, you can fast for 3 days and 3 nights. Така че ако правителството реши да избие всички християни в страната, може да постите 3 дни и 3 нощи. But other than that, fasts in the Bible are for 1 day. Но извън тези случаи, поста регламентиран в Библията е един ден. Now I have heard a teaching in this country. Сега в тази страна, вашата, аз съм слушал поучение, that said that Daniel fasted for 21 days. Който казва, че Даниил пости 21 дни. It's very interesting because the Bible never says that Daniel fasted for 21 days. Това е много интересно, защото в Библията никъде не се пише, че Даниил е постил 21 дни. All it says is that he was a vegetarian and didn't eat dessert for 21 days. Казва се, че той бил вегетарианец и не е ял десерт 21 дни. That's not fasting. Но това не е пост. It might be good for your health. Да, може да е полезно и здравословно за теб. I'm a vegetarian. Аз самият съм вегетарианец. And sometimes I go for 20 days without a dessert. И понякога и аз без десерт минавам 20 дни. But I'm not fasting. Но това не означава, че постя. Let me just tell you, my wife is not a vegetarian. So don't get the wrong idea. Нека да ви кажа, че моята съпруга не е вегетарианка, за да не придобиете погрешна представа. We're both in good health. She eats meat, I won't. И двамата сме здрави, тя се нуждае от месце, а аз не. Health is from the Lord, it's not from your food. Здравето идва от Господа, а не от храната ти. But the disciples of John the Baptist, но учениците на Йоан Кръстител and the disciples of the Pharisees, и учениците на фарисеите, they fasted every Tuesday and every Thursday. те постеха всеки вторник и четвъртък. But that's not because the Bible told them to do it. They put this upon themselves. Но това не беше, понеже Библията ги учеше да направят това, те сами си го наложиха. Now fasting is a good spiritual discipline. Поста е добра духовна самодисциплина. The purpose of fasting is to humble your soul. Причината на поста е да смириш душата си. In Hebrew, the word for I thirst and the word for I fast is the same word. На еврейски думата, която се превежда аз жадувам и също постя, е една и съща дума. So in Hebrew we understand that when you fast without food or water. И на еврейски ние разбираме, че когато говорим за поста, това означава да се лишаваш от храна и вода. I promise you, you won't do it for more than a day. И ви обещавам, че не можете да издържите повече от един ден. The normal fast in the Bible starts when the sun starts to set. Нормалният пост в Библията започва в момента, в който залезе слънце. And then it ends the next day when the stars are visible. И свършва на следващия ден, когато се появят първите звезди. So it's about 25 and a half hours. Така че се получава един период около 25,5 часа. And when you fast, you should be careful to not make it obvious that you're fasting. И когато постиш, трябва да внимаваш да не го направиш очевидно за останалите. If people know that you're fasting and they give you honor, there is no benefit for you.
Ако хората забележат, че ти постиш и те почетат за това, няма никаква полза за теб. Let's go to Matthew chapter 9. Нека да си отворим на Матей 9 глава We'll read verses 14 and 15. и ще прочетем 14 и 15 стих. Тогава дойдоха при него Йоановите ученици и казаха: защо ние фарисеите постим много, а твоите ученици не постят? Исус им каза: могат ли съдбарите да жалеят, докато е с тях младоженецът? Ще дойде обаче време, когато младоженецът ще им се отнеме и тогава ще постят. So now Jesus has ascended. Сега, Исус He has ascended. вече се е възнесъл, So he expects that his disciples will fast. следователно той очаква неговите ученици да постят вече. And so if you're a disciple, you're expected to do some fasting. Ако ти си ученик на Исус, от теб се очаква да постиш. But there is no requirement to fast 2 days a week Но няма никакво изискване да постиш 2 дни в седмицата. or 2 days a month. Или 2 дни в месеца. In the Bible, there are actually only 2 days every year that are required fasting in the Bible. В Библията всъщност има 2 дни, в които се изисква и се регламентира ти да постиш. So don't become one of these so-called super spiritual people fasting all the time. Затова не ставайте като тези свръхдуховни хора, които през цялото време постят. And when you fast, И когато вие постите, any money you save by not buying food that day, парите, които си спестявате от този ден, когато постите, защото не купувате храна, you're supposed to give to the poor. тези пари трябва да ги дадете на бедните. You're not allowed to have financial gain by fasting. Не би следвало от постенето вие да печелите финансово. Well, we have to be careful about these things. Трябва да сме внимателни за тези неща. You cannot fast to change God's mind. И не можеш да постиш, за да промениш решенията на Бога. You fast to humble your soul. Ти постиш, за да смириш себе си. It's interesting that in the Hebrew text where it says humble your soul, Интересно е, че на еврейски, когато се казва да смириш душата си, it's the same as the word rape. rape. Yeah, you're raping your soul. That's how bad it is. Думата, която се използва, е изнасилване. Всъщност, превода се получава: ти изнасилваш душата си. Your soul needs to be humbled. Душата ти трябва да бъде смирена. The only way that you'll become a spirit-led person Единственият начин ти да станеш човек, който е воден от духа, is by bringing your soul down and your spirit up. е като твоята душа се снижи, а твоят дух се възвиси. Let's go to Acts chapter 13 Нека да си отвориме на Деяния 13 глава. and we'll read verses 1 through 3. От 1 до 3 стих. А в Антиохийската църква имаше пророци и учители: Варнава, Симеон, наречен Нигер, киринеецът Луций, Манаин, който беше възпитан заедно с четверовластника Ирод, и Савел. И като служаха на Господа и постеха, Святия Дух каза: отделете ми Варнава и Савел за работата, на която съм ги призовал. Тогава, като постиха и се помолиха, положиха ръце на тях и ги изпратиха. Now the reason that the prophets and teachers were fasting in Antioch Причината пророците и учителите в Антиохийската църква да постят was as a ministry to God. беше, че това беше част от служението им към Бога. They were not fasting and praying to get something from God. Те не постеха и не се молиха, за да получат нещо от Бог. They were fasting and praying to give something to God. Те се молиха и постеха, за да дадат нещо на Бог. But the result of fasting means that their soul was humbled, Но резултата от поста беше, че душите им се смириха. and as a result, then it was easier to hear from God. В резултат на което за тях беше по-лесно да чуят от Бога. Do not fast to change other people. Не дай да постиш и за да промениш други хора. Now, unfortunately, I know a little bit about what happens on the Christian internet. За съжаление, аз знам какво става в християнски интернет. And if you listen to some of the Christian websites in this country, Ако се заслушаш и видиш това, което пише в някои от християнските сайтове в тази страна, it seems every week they're calling for another fast. изглежда сякаш всяка седмица има призив за нов пост. And the only thing that will happen if you do that is you'll ruin your health. Единственото нещо, което ще постигнеш, ако правиш това, е да си разсипеш здравето. That's not the purpose of fasting. Това не е целта на поста. You cannot fast so that God will send revival. Не можеш да постиш, за да изпрати Бог съживление. That's manipulation. Това е манипулация. And you're not allowed to manipulate God. Не ти е позволено да манипулираш Бог.
God will not be manipulated by anything you do. Бог не може да бъде изманипулиран от нищо, което правиш ти. The Bible doesn't say fast so that your neighbor will get saved. И Библията също не казва пости, за да се спаси съседа ти. It says go and preach to your neighbor so he'll get saved. Казва се, иди и проповядвай на съседа ти, за да бъде спасен. Fasting is to change your soul. Постът е за да бъде смирена и променена твоята душа. Let's go back to Matthew chapter 6. Нека се върнем в Матей 6 глава. And we'll read verses 19 through 21. От 19 до 21 стих. Не дейте си събира съкровища на земята, където молеци ръжда ги разяждат и където крадци подкопават и крадат. Но съберете си съкровища на небето, където нито молец, нито ръжда ги разяждат и където крадци не подкопават, нито крадат. Защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. In each of the teachings of Jesus that we've read, Във всяко едно от поученията на Исус, което прочетохме, you have been given a choice. ни се дава избор. You can do your righteous work so that people see what you're doing. Ти можеш да правиш своите правени дела, така че хората да те видят. And then you get honor from men. И да получиш почет от човеци. And now you have your reward. И това е твоята награда. Or you can do your righteous works Или ти можеш да вършиш твоите праведни дела, so that only the Father sees them. така че само Отец да ги види. And then you will receive your reward when Jesus returns. И тогава ти ще получиш наградата си, когато Исус се върне. Now, I'm not a young man anymore. Аз не съм вече младеж. I don't want my reward now И не искам моята награда сега, because it won't last very long. защото тя няма да продължи много дълго време. I'd rather have my reward for 1,000 years later. Предпочитам да си я запазя за 1000 години напред. However, my wife says you better be right in your teaching because for 1,000 years I'll be with you. И жена ми обичам какво казва в тези случаи. Казва, дано да си прав това, което получаваш, защото след 1000 години аз съм с теб. No escape. No escape. Yes. But you need to think in the long term. Но трябва да се научим да мислиме дългосрочно. You can have your rewards now or you can have it for 1,000 years. Можеш да си получиш наградата сега или можеш да я имаш за 1000 години. And if you can realize the difference between now and 1,000 years, И ако можеш да осъзнаеш каква е разликата между сега и 1000 години, you'll be motivated to do the right thing. ще бъдеш мотивиран да направиш правилното нещо. Now, please always remember, I know I've said it many times, Моля ви, помнете винаги, и знам, че съм го казал много пъти. this has nothing to do with salvation. Това няма нищо общо със спасението. This has to do with your place in the kingdom of God. То е свързано с вашето място в Божието царство. Now, so far in the teaching of Jesus that we've read, До тук в поученията на Исус, които прочетохме, He's given us different ways to store up rewards in the heavens for when He returns. Той ни показва различни начини, по които ние може да си натрупаме съкровища в небето за времето, когато Той ще се върне. So before we go on to the next section, I want to remind you about some of these things. Преди да преминем към следващия текст, искам да ни припомня някои от нещата. Remember, the first thing you must do is seek the kingdom of God. Помнете, първото нещо, което трябва да правите, е да търсите Божието царство. If you are persecuted for righteousness' sake, Ако вие сте преследвани заради правдата, that will bring a reward. това също ще донесе награда. You must be humble and submit to all authority over you. Вие трябва да сте покорни, да се подчинявате на властите, поставени над вас. That means you must submit to the rules of the government, Това означава, че трябва да се подчинявате на правилата, които е издало правителството. unless they absolutely conflict with the laws of God, И освен ако те не противоречат на Божите закони, which is not a problem here in Bulgaria. което в България не е никакъв проблем. You have to submit to the government that God has given into your congregation. Вие трябва да се подчинявате на властите, които Бог е поставил в събранието, в църквата. God has given you those people to make you humble. Бог ви е дал тези хора като авторитет над вас, за да ви направи смирени. You must be humble in everything you do, Трябва да сте смирени във всичко, което вършите, which in turn requires then that you be merciful to people who have done wrong to you. което означава също и да бъдете милостиви към хората, които са ви причинили зло. And then remember, Jesus said that your righteousness must exceed the righteousness of the Pharisees. И помнете какво каза Исус, че вашата правда трябва да надмине правдата на фарисеите. We talked about the righteousness of the Pharisees. Ние говорихме за правдата на фарисеите. And Jesus said, don't take oaths. Исус каза също, не дейте да се кълнете. Your words should be reliable without the need for an oath. Вашите думи трябва да могат да устояват или да могат да ви се доверяват хората за това, което сте казали, без да е нужно да дадете клетва.
Now we're going to go on to a different section of Jesus' teaching. Сега ще преминем към следващата част от поучението на Исус. So Matthew chapter 6, verse 22 and 23. Матей, 6 глава, 22 стих и 23 стих. Окото е светило на тялото, и тъй, ако окото ти е здраво, цялото ти тяло ще бъде осветено, но ако окото ти е болно, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. И така, ако светлината в тебе е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината. Now it said, if your eye didn't say evil, what did it say? It said sick. It's sick, да. Yes. Okay. Sick. And literally in the Greek it talks about a good eye and an evil eye. В гръцки буквално се говори за добро око и за зло око. And this is actually Hebrew idiomatic language. И всъщност това е идиоматичен еврейски език. And we still use these idioms in Hebrew even today. И дори до ден днешен на еврейски не използваме тези идиоми. In Hebrew, to say somebody has a good eye means they are generous. На еврейски да кажеш, че някой има добро око, означава, че този човек е щедър. And if you have an evil eye, it means you're stingy. А ако има зло око, значи е стиснат. I mean, to this day, we still use these same idioms. До ден днешен не използваме тези идиоми в езика си. So Jesus says, if you are not a generous person, Така че това, което всъщност Исус казал, че ако ти не си щедър човек, then your whole body is full of darkness. тогава твоето тяло, цялото е пълно с тъмнина. And if you are a generous person, А ако си щедър човек, then you'll become a perfect person. тогава ти ставаш перфектен. If you are a stingy person, Ако ти си стиснат човек, even your good works will be darkness. дори добрите ти дела ще бъдат тъмнина. This is because the stingy person does his good works for his own benefit. Защото стиснатият човек върши добрите си дела за своя собствена изгода. When he gives to somebody, it's so that people will honor him. Когато дава на някой, това е за да може да го видят другите и да го уважават, да го почитат. He's not giving because he wants to give, he's giving because he wants the honor. Той не дава, защото иска да помогне, защото иска почита. God looks on the motives of your heart. Бог наблюдава мотивите на сърцата ни. So even when you give, you have to give with the right reason. Така че дори когато даваш, трябва да го правиш заради правилната причина. So to have a good eye means to be generous. Да имаш добро око означава да бъдеш щедър. Verse 24, please. 24 стих. Никой не може да слугува на двама господари, защото или ще намрази единия, ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще прездаде. Не може да слугувате на Бога и на мамона. Now, mammon is a Hebrew word. Мамон е еврейска дума. We've mentioned it several times. You know, Matthew's writing to the Jews, he uses Jewish phrases. Казахме това няколко пъти. Матей пише към евреи и затова използва еврейски фрази. And his audience understood what these words meant. И неговите читатели разбират какво има предвид той. There's an expression in Hebrew. На еврейски има израз. It says, let your neighbor's mammon be as precious to you as your own. Който казва, нека мамона на съседа ти бъде за теб толкова скъп, като твоя собствен. Mammon is money. Мамон означава пари. Anything that has real value is Всяко mammon. едно нещо, което има стойност, истинска ценност, е мамон. But you cannot serve property and serve God at the same time. Но ти не можеш да служиш едновременно на имущество и на Бога. If your goal in this life is prosperity, Ако целта на твоя живот е просперитет, you'll love your prosperity more than you love God. ти ще обичаш своя просперитет повече, отколкото обичаш Бог. If your goal in your life is to be obedient to the will of God, Но ако твоята цел в живота е да бъдеш покорен на Божията воля, then nothing else will have any real value to you. тогава нищо друго тук на тази земя няма да има истинска стойност за теб. But you cannot have two opposing values. Не можеш да имаш две противоречащи си ценности. Now, if you want to be prosperous, Ако искаш да просперираш, да благоуспяваш, you can become prosperous. ти можеш да станеш проспериращ човек. If you work 80 hours a week, Ако работиш по 80 часа на седмица, if you work 6 days a week, ако работиш 6 дни в седмицата, you can become prosperous. можеш и да благоуспееш. But if that's your goal, Но ако това е твоята цел, you'll have an evil eye. тогава ти имаш зло око. Some of you Някой от вас have a strange life. имате странен живот, You focus your life on very interesting things. защото
фокусирате или насочвате живота си върху много интересни неща. You know, I told you there's a quiet time in my village every afternoon. Аз ви казах, че в моето село има един тих час всеки следобед. It's not because there's babies in the village, because there aren't any. Не понеже има бебета в селото, тъй като няма. It's because that's when the cereals come on. They broke serious. Oh, I'm so serious. When the cereals come on, all the work stops. Защото започват сериалите и тогава всичко отихва. Всичко спира. Now, I know that most of my neighbors are not born-again Christians. Сега, аз знам, че повечето от съседите ми не са новородени християни. But I happen to know there are churches who schedule their services around sports activities in this country. Но мога да ви кажа, че знам за църкви, които така си правят службите, че да не се бъркат с спортните мероприятия и събития по телевизията. It's true. Истина е. And that tells you about the Christians in that congregation. Това говори много за християните в тези църкви. They serve a different God than you serve. Те служат на друг по-различно от вашия. When they've got a choice of watching their team play or going to church, they'll watch their team play. Когато пред тях е поставен избора дали да гледат любимия си отбор или да отидат на църква, те избират да гледат любимия си отбор. That team has become that which they worship. И техният отбор е всъщност това, на което се покланят. What you give your time to is what you worship. Защото това, на което ти даваш времето си, е това, на което се покланяш. What you spend your time thinking about is what you worship. Това, в което прекараш времето си да мислиш за него, е това, на което се покланяш. You know, I asked you yesterday a question. Вчера аз ви зададох въпрос. But I did not get an answer from you, and I don't want the answer from you. Но не получих отговор от вас и не искам да получа отговор от вас. But how many verses from the Bible have you memorized? Но колко стихове от Библията сте запомнили? Or how many other things have you memorized? А колко други неща сте запомнили? That which you've memorized is your God. Това, което сте запомнили, то е вашия Бог. Let's go back to Matthew chapter 6. Нека да се върнем в Матей 6 глава. You read verses 25 through 32. И ще четем от 25 до 32 стих. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете на небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират. И пак небесният ви отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижи да придобива един лакът на ръста си? А за облекло защо се безпокоите? Разгледайте полските крамове, как растат, не се трудят, нито предат. Но казвам ви, че дори Соломон във всичката си слава не се е обличал като един от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И те не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Защото всичко това търсят езичниците, понеже небесният ви отец знае, че се нуждаете от всичко това. We know that the people of this world are anxious people. Ние знаем, че хората в този свят постоянно се тревожат. Especially about food and drink and clothing. Особено за храна и облекло и какво да пият. One day I was walking in Sofia. Един ден аз се разхождах в София. And I began to realize that about every third store was a shoe store. И осъзнах, че всъщност всеки трети магазин беше магазин за обувки. I thought, why do you need so many shoe И си stores? помислих, защо са необходими толкова много магазини за обувки? But then I realized people really worry about what shoes they're going to И wear. тогава осъзнах, че хората наистина се безпокоят в тази страна какви обувки ще обуят. And so I said something to my wife about it. И казах нещо на жена си за това. She said, haven't you noticed the women in this country make sure that their shoes, their purse and their belt are the same color as each Така other? за и тя ми отговори. Ти не си ли забелязал, че в тази страна жените се грижат обувките им, чантите им и колана им да са един и същи стил и цвят? They're concerned about their clothing. Те са много внимателни за облеклото си. Every few months there's a new diet that goes around. Health for health. На няколко месеца излиза някаква нова диета. You know, this is the secret to health. Това е тайната към здравето. Or this is the secret to long life. И това е тайната на дълголетието. It's funny, 3 months later it's a different secret. Странно, че след 3
them work. И нито едно от тях не работи. Why do people concern themselves with these things? Защо хората се безпокоят за всички тези неща? The people of this world are anxious people. Защото хората в този свят са разтревожени хора. You know, the scientists are anxious about climate change. Учените се тревожат за промените в климата. I've got news for them. The climate will change. Имам новини за тях. Да, климатът ще се промени. The book of Revelation makes it very clear the climate's going to change. Откровение на Йоан много ясно ни казва, че климата ще се промени. And at the end of this age, the air is going to be very bad. И на края на нашата епоха въздухът ще бъде много лош. And the seas are going to be poisoned. Моретата ще бъдат отровни. And no matter what the scientists do, they can't change the prophecy. И без значение какво ще правят учените, те не могат да променят пророчеството. Now, we do have a responsibility towards God's creation. Да, ние носим отговорност към Божието творение. When God put Adam in the garden, he told him to guard it and keep it. Когато Бог постави Адам в градината, каза, пази я и я защитавай. So you must not do things to damage the earth. Така че ти не трябва да вършиш неща, които биха повредили земята. And you have a responsibility to protect God's creation. И носиш отговорност да пазиш Божието творение. But you will not change the climate. Но няма да можеш да промениш климата. God is in control of everything. Бог е в контрол на всичко. And he decides what the climate is going to be. И той решава какъв ще бъде климата.